В подножието на Балкана, в малко селце, живееше човек на вярата – поп Мартин. Честен, умен, с мек глас и силно сърце. Селяните го уважаваха не само като Божий служител, а защото бе единственият, който знаеше да чете и да пише. До него стоеше жена, млада, добра и красива, чието очи можеха да спрат и буря. Двамата живееха тихо, смирено, под покрива на вярата. Но в района управляваше турски бей, човек жесток и с вкус към чуждото. Още отдавна бе хвърлил око на жената на попа. Един ден изпрати слуга с покана. Беят покани честния свещеник и жена му на гости в знак на уважение към вярата им. По път прие не можеше да откаже на властта. Облякоха най-хубавите си дрехи и тръгнаха. Вечерта мина в вино и лъжи. Беят гледаше жената на попа така, както вълк гледа агне, а когато нощта падна, вратата на харема се затвори зад нея и повече не се отвори. По път викаше, плъскаше, молеше, но напразно. Войниците го изведоха навън и една ръка го бутна по стъпалата. Ходи си, попе, беят взе това, което поиска. Той тръгна през нощта, сам, без жена, без дом, с кръст на гърдите и пламък в очите. Вярата му се пречупи, сърцето му се превърна в стомана. И от онзи ден попа вече не беше Божи човек. Беше човек на отмъщението. Той тръгна да търси помощ. Слуховете говореха за мъж в Балкана, хайдутин, който не се кланя на турчин и не прощава неправда. Вълчан войвода. И когато двамата се срещнаха, единият носеше оръжие, а другият проклятие в сърцето.